Жълтите жилетки излязоха за 11-та поредна събота на протести в Париж и други френски градове, давайки ясно да се разбере, че не са удовлетворени от подхода за дебатиране на проблемите на правителството на Макрон. Въпреки студа на булевар Шанзелизе и пред триумфалната арка се събраха няколко стотин демонстранти, облечени с традиционните светлоотразителни елеци. Жилетките осъдиха остро прегомерната употреба на несмъртоносни оръжия като гумени куршуми и сълзотворен газ при сблъсъците с полицията, което доведе до сериозни наранявания на демонстранти. През последните седмици органите на реда попаднаха под кръстосан огън заради използването на отбранителни оръжия, след като снимки на пострадали граждани с лицеви травми бяха разпространени в социалните мрежи. В отговор на критиките за полицейско насилие и неправомерна употреба на светлинно-звукови гранати, по време на протестите, вътрешния министр Кристоф Кастанер заяви, че частите за борба с безредиците ще бъдат оборудвани с камери, които да заснемат действията им. Той обаче защити употребата на гумени куршуми. Според проучване на ИФОП Фидосия, опубликувано на 18 януари, 54% от французите са против използването на гумени куршуми. При случай на демонстрант, учен с гумен куршум в лицето в град Бордо, бе образувана проверка дали употребата му е била основателна.